Хайде бе, Тони, мамо, бе, какво стана? Готово, мамо, купих кисело мляко. Най-накрая. Колко реста остана сега? Ами... 1,20. То всъщност трябваше да е 1,25, ама леля Литка нямаше да ми върне 5 стотинки и вместо това ми даде едно бомбонче. Моля! Бомбонче! Ами да, тя каза, ами Тони, нямам да ти върна 5 стотинки, лело, да ти дам едно бомбонче. И аз казах, да. Мали, страшна работа са. Така са се изучили. 5 стотинки немала и веднага да ти пробута нещо. Ама то аз казах, че нямам против и то не е виновна леля Литка. 5 стотинки тука, 5 стотинки там и то така. Ограбя народа, ограбя. Мамо, другия път, чуваш ли ма? Да. Другия път, като отидеш до магазина, ще пазаруваш в бомбони. Е така, отиваш на касата и казваш, ми нямам 5 лева, ама е тук бомбони. Мамо! Мачки!